Една от първите ми любови беше "Това е автор, който всеки път ме изненадва". Книгата, която Соня и Цвети знаят, че дори съм сънувал. Бих направо я поканил в подкаста ми да си поговорим надълго и на широко. Любо е блогър, подкастър, пиар и мисля, че така ме познават и хората в книжния свят. Имам блог Book Adventure Club от 6 години, от вече години и половина и подкаста същото име. От много скоро съм пиар в издателство Softpress и като цяло може би ме познават като книжен човек. Моите първи читателски спомени са свързани с Хари Потър и майка ми, която ми ги подари за една Коледа. Въпреки че сега се сещам, че когато ходехме на екскурзии с баба ми, тя ни купуваше винаги някакви книжки и една от първите ми любови беше "Приключенията на Лукчо". Лукчо зароди тази любов, а пък вече Хари Потър я затвърди и така породи моето желание да чета и повече, и повече, и повече. Сигурност мога да отделя събитие, даже две. И това са моите срещи с Рута Сепетис и Ирса, на която никога няма да мога да кажа фамилията. Рута е много голяма моя любимка. Аз се влюбих в нея още със "Сол при солта". Това е автор, който всеки път ме изненадва с подготовката, с историите, които разказва, с това как може да те омагьоса от първата страница и до последната да не те пусне. Срещата ми с нея беше мечта, беше нещо, което ме накара да се държа като 17-годишно момиченце и все едно срещу мен беше Джастин Тимбърлейк, например. С Рута си поговорихме много. Тя така отдели по-специално внимание на мен, не за друго, а защото може би видя, че не съм добре. Но като цяло това събитие и емоцията от него ще го помня много дълго време. Сега Ирс, съжалявам, наистина не мога да кажа името, авторката на ДНК. Тя беше тук миналата година на книжния панаир зимния и просто там срещата също беше много любопитна. Поговорихме си много за темите, които тя развива в нейните книги. Тя се оказа също много слънчев човек, въпреки книгите, които пише. И там имахме една много забавна случка в НДК, която трябваше да прекосим 2 етажа, за да стигнем до автографа и за мен. С Лемур се срещнах чрез Цвети. Първо, много преди тя да започне да работи за Лемур, тя насочи моето внимание към издателството и към книгите, които той издава. След това вече, когато тя започна да работи в Лемур, някакси тази връзка нямаше как да не се осъществи, така че Цвети е човекът, който ми показа Лемур, запознаме с Соня, показа ми книгите на Лемур и честно казано ме накара да заобичам Лемур. Честно казано, това е просто книгата, която аз лично свързвам с Лемур. Книгата, която Соня и Цвети знаят, че дори съм сънувал. И сънувал съм нейната премиера в България и изданието й. Честно казано е важна книга, която те трябва да са горди, че имат в каталог и която наистина поставя на фокус една тема, която наистина не се обсъжда често, а е важна. Има, ще кажа, че даже е първото заглавие, което прочетох от Лемур, "Сред хълмовете на Просеко". Тогава аз я взех, за да направим една страхотна игра и впрочем мога да кажа, че с Лемур са ни най-готините общи игри в Инстаграм. Всеки, който ме познава, знае, че обичам криминални романи. Затова исках между ни общуване с Лемур да започне с нея, но не се разбрахме, някакси не беше точно моят начин на писане, моят начин на разказване на история и честно казано не ми беше много интересно. Но пък се получи страхотна игра. Бих наистина си поговорил с Сара Нович, авторката на "Честно казано". Бих направо я поканил в подкаста ми да си поговорим надълго и на широко за темата за глухите, за трудностите, които те преживяват всеки ден, да си поговорим изобщо за литературата на глухите, ако има нещо такова. Просто много въпроси имам към нея, които ако седнем, ще стане един много хубав епизод, един много хубав разговор, вечеря, изобщо Сара Нович ми я дайте за 1-2 дни. Скоро прочетох "Трето царство" на Костадина Костова и там има един второстепенен герой, Юлия, която е много забавна,
много щура. Аз лично, докато четях тази книга, която впрочем препоръчвам и наистина е много хубава, много се смях с нея. И си я представях точно така, ако е реален човек, да седнем, да си сипем джин и да се смеем както на другите герои, така и на нещата от живота. Така че казвам Юлия от Трето царство. Комплексно е, много често се оставям да бъде изненадан, аз обичам да експериментирам. Моя блог е известен с това, че може вътре да срещнете от най-романтичната и лигава книга до сериозна литература. Не обичам да поставям аз епитети. Аз по принцип се изненадвам, по принцип е на усещане. Гледам и корицата, гледам и анотацията и си имам книжни хора, които следвам, вярвам на тяхното мнение и определено те могат да ме инфлуенснат да прочета нещо. Е все едно да ми спрат джина. Бих се разстроил много. Четете книги, повече книги на Лемур и аз лично бих отправил една молба, защото честно казано наистина много ми повлия. Темата ми е много любопитна. По-скоро би ми било интересно да ми кажете някакви подобни книги, свързани с някакви такива проблеми и не само. Да ми препоръчате такива книги, защото аз обичам във всяка една книга да има смисъл, да има нещо, което да ме накара да вляза в интернет след това и да прочета повече. Така че пишете в коментарите на лично, на Лемур, на мен, какви подобни книги на, честно казано, от Царанович може да ми препоръчате.